приятели, аз съм Христо Симеонов от Борди Лайтс. Благознастолни игри и всичко свързано с тях. Продължаваме нашата серия, в която представяме допълненията на страхотната игра на AEG Smash Up. Днес представяме предпоследното допълнение на Smash Up, което излезе на пазара. Предходящо най-ново, което излезе само преди месец и за което видео може да намерите в нашия YouTube канал. Преди него, преди It's Your Fault, последното допълнение, което съвсем скоро пристигна по нас, излезе ето това допълнение. Pretty Smash Up. Трябва да сбържа с това, че това беше едно неочаквано допълнение, много различно от всичко, което до сега имаме за Smash Up. Пристига неочаквано, фракциите, които ще намираме вътре са неочаквани и тематичността на това допълнение беше малко неочаквана. Но какво мисля за него ще ви кажа още от сега. Намирам го за доста добро. В заключителното видео ще ви кажа още няколко минути. А сега, без да губим повече време, нека да видим какво ще открием в кутията на Pretty Smash Up. Започваме, приятели, с Pretty Smash Up. Какво може да намерите в предпоследното допълнение на Smash Up. Освен, че то е много розово и много така добронамерено на пръв поглед, всъщност, че тези фракции вътре са доста сполучливо подбрани и тематично, и като механики. Освен правилата, отново, естествено, традиционния набор. Токени, с които отбелязвате резултата, с деноминация 1 и 5, този път те са решени. Единицата е в лилаво с цветчета, а петичката в розово с сърчица. Изключително симпатично, изключително приятно. Освен това, дивайдери, които използвате с Big Geeky Box, с един от експанжените на Smash Up за складиране на играта. Дивайдери за четирите фракции. А четирите фракции са Ферис, Феите, Kitty Cats, митологичните коне Mythic Horses и принцесите. Всичко изглежда много добре, всичко изглежда много цветно, много шарено, много дружелюбно. Да видим какво предлага всяка една от фракциите. Започваме с Феите. Феите, като основна механика, трябва да кажа, че те манипулират екшени. Малко приличат на трикстерите или на лепреконите от оригиналната игра. Самите миньони не са много силни. Екшените може да се движат от миньон на миньон, а най-интересната механика, която те добавят в играта, е карти, в които имате избор, играйки картата, избор, кой от двете действия на нея да предприемете. Започна с миньоните на Феите. Първата е Тинкс с сила 2, който позволява да преместите един екшен игран от един миньон на друг. Както ви казах, това е голяма основна част от механиката на Феите, местен на екшени. След което имаме пък, сила 3, и тук имаме втора основна механика на Феите на Ферис. И това е Play an extra action or draw a card. Тук имате избор, or, едно от двете. Играйте тази карта или играете extra action след това, или теглите карта. Глаймър с сила 4 е миньон, който ви дава талант, изключително силен миньон между другото е това. Тойто ви дава талант, с който до началото на вашия следващ ход или друг миньон има сила 4, или този миньон има сила 1. Така че във всеки ход може да направите глимър, в началото на всеки ход може да направите за един ход глимър или с сила 5, или един противников миньон да има сила минус 4. И лидерката на фракцията, Феята Титания, с сила 5, тя може да върне противников опонент в ръката на собственика, който го е играл, противников миньон в ръката на собственика на фракцията, или отново тази ор механика да играе екстра миньон. Играете Титания, след което играете екстра миньон след нея. Преминаваме на екшен. Екшените основно могат да се месят и да се манипулират, което е най-интересното. Fairy Ballet, отново ор механиката, теглите две карти или теглите карта, играете екстра екшен. Изключително силен екшен. Magic Acorns. Всеки друг играч дискардва карта на случайен принцип, или вие теглите карта и играете екстракшън. Изключително силна отново карта, изключително силен секшен тим. Magic Ward. Играе се на база, има ongoing ефект. Останалите играчи не могат да играят екшени на тази база и на миньони, които са играни тук. Пак ви казах, това и тази карта е голяма част от карта в тестето на Феите, на Ферис, прилича на картите на трикстерите, на лепреконите от базовия сет на Smash Up. Enchantment. Играе се на база и се избира един от двата ефекта, и двата са ongoing, или избират всички миньони тук ваше да имат плюс едно сила, или всички миньони, не само ваше, и противникове да имат минус едно сила. Daisy Chain, играе се на миньон.
Ако контролирате този минион, той има сила плюс 2, а ако не го контролирате, той има сила минус 2. В зависимост на кой минион играете. Кога играте на свой, плюс 2, на противников, минус 2. И трети ми най-любими карти в това тесте, Leaf Armor, играе се на минион, този минион има сила плюс 1 и ви дава таланта да местите екшени, да пренесете този екшен на друг минион. Всяко път, когато ви е удобно, може да пренесете Leaf Armor от един минион, на който вече сте го играли, на друг ваш минион. Lady Bug, един от най-силните екшени въобще в цялата игра, играе се на минион, този минион не може да бъде унищожен и ви дава възможност да трансферирате този екшен отново на друг минион. Така че може да направите един минион, извинявам се, безсмъртен буквално, след което да го пренесете на друг. И Playful Tricks, доста прост текст, но изключително ефективен, дестройвате до 2 екшена, играе на миньони или на бази, най-вероятно на вашите противници. Това са фейте, пак както викам, те са изключително силни, миньоните им не впечатляват с някаква голяма сила, но като умение, като екшени, ферис са много силни, приличат малко на леприконите. Може би най-добре трябва да се играят с някоя фракция, която има много силни миньони. Продължавам нататък с Kitty Cats. Kitty Cats са най-мин, най-така зобничката фракция в цялото допълнение. Основната е механика е, че със своята сладост, те са много така сладки и пухави котки, поемат котенца, поемат контрол на чужди миньони, правяки ги свои, освен това намаляват и силата на противникови миньони. Сега ще ви покажа и ще ви кажа за какво и да реч. Мистер Гръмпърс, най-слабия миньон с сила 2. Когато влезе в игра, избирате противников миньон и противниковия миньон има минус 2 сила до края на вашия ход. Мъфин, един от най-любимите миньони в цялата игра, защото играйки го, поемате контрол на противников миньон с сила 3 или по-малко. Противников миньон става ваш до края на хода ви. Вижте за какво сладко котенце става дума. Уискърс, сила 4, той има талант. Всеки ход може да го използвате, когато е талант, но ме напълня. Играете екстра екшен. Обаче трябва да унищожите един от вашите миньони. Така че всеки ход може да играете екстра екшен, докато имате Уискърс в игра. Но трябва да унищожавате един от вашите миньони за това. И лидерката на фракцията, Queen Fluffy, което има много просто и ефективно умение, което е талант и може да се използва всеки ход. Поемате контрол на миньон с сила 3 или по-малко до края на хода. Поставяте на някоя база и поемате контрол върху останалите бази. Екшените на Kitty Cats отново, превзема на чужди миньони и намаля на силата им. Поставяте Hissy Fit. Играе се на база, миньоните на противниковите играчи имат сила минус 1. Grumpiness. Играе се на миньон, този миньон има сила минус 2. Казах ви за тази механика на котките, ще видим по-нататък, намаля силата на противниковите миньони. Invisible Bicycle, изключително забавна карта. Избирате база, пренесете като искате брой от вашите миньони с сила 2 или 0 от тук на друга база. Hang in there, избирате, играете един от вашите миньони и той има ongoing ефект, ако този миньон бъде унищожен, ако на някой понече да го унищожи, ако пренесете на друга база и унищожавате този екшен, вместо миньона, този екшен реално го предпазва. Catfight. Избирате един от вашите миньони. Теглите карти, които са равни на неговата сила от вашето тесте, след което унищожавате този миньон. Възможно да манипулирате карти. И трите ми любими екшена на котките, които са страхотни. Ken has cheeseburger. Погледнете само за каква иллюстрация става дума. Играе се като special action, before a base course, преди базата се точкова. Помнете контрол на миньон тук, който има сила 3 или по-малко до края на хода. Реално, играйки, да кажем, ако нещо ви дава възможност да играете екстра миньони, може да поемете. В един ход мога да поемете до контрол върху вражески миньони, до 3-4 вражески миньона. Nine Lives, 9 живота, е милионатична карта. Унищожавате един от своите миньони, играете екстра миньон. Изключително силно в комбинация с някоя фракция с доста слабички миньони. И най-любимия ми екшен от това тесте, Cat's Paw. Поемете контрол на миньон с сила 5 или по-малко. Сила 5 или по-малко. Тази карта ви позволява да поемете контрол върху почти всички лидери на фракции въобще в цялата игра. С много малки изключения. Това са King Rex, генерал Иван от тестето на Bear Cavalry и още няколко други. И още един миньон, ако не се лъжи. Всички останали може да поемете контрол на тях, защото те имат сила 5 или по-малко. Ами това са котките, изключително агресивна фракция, изключително забавна и приятна за игра, която цели да поеме контрол върху противникови миньони. Преминаваме на Mythic Horses, което имаме основно разни митологични коне, еднорози и така нататък. Те имат много интересна механика, която е уникална отново с тяхния дек. Тя е силата, така да се каже, на приятелството, която най-ясно може да се изрази с това, че колкото повече ваши миньони играете, толкова повече увеличавате силата си на едно място. Миньоните ми стават по-силни, когато са повече върху една база. Буквално се получава един ефект на стакване или един ефект на сноубол, ако мога така да се изрази с такива по-геймърски термини. Pinky е най-слабия миньон, който има ongoing ефект, сила 2 ongoing ефект.
когато друг от твоите, вашите миньони е тук, този миньон има сила плюс 1. Така че реално играем с някои от другите ваши миньони, този миньон е с сила 3. Си Стар, един от емулетичните миньони. Ако играете този миньон на база, където имате ваш миньон вече, може да играете екстра миньон. Примерно пълно играете Пинки, следващия ход играете Си Стар и играете екстра миньон. Като може да се използва за момент само един такъв Си Стар. За жалост, Рейнбол, сила 4 и талант. Ако играете друг миньон тук, теглете карта. Както ви казах, и първо играете Rainbow, след който играете друг миньон. И лидера на фракцията, Starlight, сила 5, ongoing. Този миньон има плюс 1 сила за всеки друг миньон, ваш, който имате тук. Значи на тази база, ако имате този миньон и още 5, той става с сила 10. Изумителна, изумително силни карти. Екшените на Mythic Horses носят името Power, те са най-различни сили и различни имена. Това е Freedom Power. Унищожавате екшен игра на миньон или на база. Adventure Power, избирате база и понесете брой от е обрелен по ваш избор брой от ваши миньони на нея. Това са стандартни неща, тия два екшена, сега преминаваме към малко по-нестандартните. Sharing Power, избирате база, къде да играете този екшен. Има ongoing ефект на старта на всеки от вашите ходове. Ако имате два или повече миньона тук, теглите карта. Отново ви казвам, силата на приятелството, която изгражда този дек. Teaching Power, екшен. Преди базата да се точкува, обръщате една карта от вашето тесте за всеки миньон, който имате там. Играете един от миньоните, които се резюмирате като допълнителен екшън, останалите ги подреждате отгоре на дека, като искате ред. Силата на приятелството, ето е тази емблематична карта. Месите един от своите миньони на база, където имате друг миньон и може да върнете този екшън обратно в ръката си между условията на гробището. И сега трите най-силни карти, които осмислят целият дек. Togetherness Power. Играете екстра миньон на база, където имате миньон. Както ви казах, конете обичат да са заедно с тази идея на приятелството. Encouragement Power. Играете на един от вашите миньони. Този миньон има плюс 1 за всеки ваш друг миньон тук. Играйте го на база, където имате 5 миньона върху даден миньон. Този миньон, освен базовата си сила, получава още плюс 5 за всички ви останали миньони. И една от най-забавните карти в цялата игра. Отново Super Future Space Armor Power. Така се казва картата. Всеки един от вашите миньони, който се намира на база с друг ваш миньон, придобива плюс 2 до края на хода. Плюс 2 до края на хода, ако имате повече от един миньон буквално на база, където играете тази карта. Изключително силна карта. Това са Mythic Horses, те използват силата на приятелство. И последната фракция в дека е една от най-уникалните, това са принцесите. Какво е уникалното за принцесите? Уникалното е, че принцесите имат само 6 миньона в тестето. 6 миньона са различни. 6 милиона са различни популярни принцеси от видеоигри и анимационни филми и приказки. И всяка една от тези принцеси има сила 5. Някакво специално умение и сила 5. Това е най-уникалното умение на тази фракция. Екшените им са доста стандартни, както ще мислят малко. Започвам с милионите им. Сила 5, Apricot, това е принцесата от Super Mario. Има талант. Унищожавате противников миньон с сила 2 или по-малко. Marie de Gru, de Grau, това е, мисля, че от принцесата е жабока на Дисни. Отново сила 5 и талант. Обръщате най-горната карта на своето тесте, ако е миньон го теглите в ръката си, ако не е миньон го връщате обратно на дъното на дека си. Елиза от Frozen, сила 5, ongoing ефект. Другите играчи не могат да играят повече от една екстра карта на ход. Изключително силна, изключително силно умение. Снежанка, Snow White, сила 5, талант. Местите миньон от една база тук. Изключително просто умение. Гризелда, сила 5, талант. Поставяте Hairboom карта от вашето гробище във вашата ръка. Смолко ще ви покажа Hairboom карта. Това е един от екшените на принцесите. И последната, една от любимата ми принцеса. Това е Sleeping Beauty, спящата красавица. За сила 5, тя има ongoing ефект. Ако този миньон трябва да отиде в гробището, го връщате обратно в тестето си. Сега за екшените на принцесите. Както казах, те не са чак толкова нещо оригинални. Не са много оригинални. Tale is Oldest Time. Избирате база, месите всичките си миньони на нея. True Love's Kiss, избирате база, местите миньон от една база на друга. Someday my prince will come, before, преди базата да скорне, може да преместите миньон от тук на друга база, по това значи да не го сгубите. Fairy Godmother има Or ефекта, който беше характерен за тестето на фейте. Теглите карта или един от вашите миньони получава сила плюс 2 до края на хода. Woodland Helpers, играете на база, всеки път, когато играете action, когато тази карта е на базата, може да го сложите, всеки като го изиграете, може да сложите на дъното на своя дек, а не в гробището. Direct to DVD Sequel. Разбърквате миньон от вашето гробище обратно във вашето тесте и теглите карта. Доста полезен екшен. Skillet. Унищожава миньона с сила 2 или по-малко и теглите карта. Ето го и Hairboom. Hairboom екшен, който ви позволява да го играете на миньон. Ongoing, след като играете тази карта
дава на миньона, който играете, плюс едно за всеки хербум, който има на нея. Такива хербум карти има 3, така че мога да играете и 3-те върху дадения миньон, да имате сила плюс 3, като хербумите не могат да бъдат унищожани. Discard cannot be destroyed от други екшени. И другите ми два любими екшена, ето още хербум ви показвам тук, и най-любими ми екшен може би в 10 на принцесите, това е Happily Ever After, който ви казва играете на база, и ако вие сте победители на тази база, взимате допълнително още една точка, която базата се точкова, но трябва да бъдете победител. Това беше и тестето на принцесите. Изключително интересен експанжен, както видяхте. 4 различни фракции, обедени от една тематика. Доста всичко е много розово, всичко е много весело и щастливо, но фракциите са много силни, с много силни карти. Толкова за Pretty Smash-Up, а сега няколко заключителни думи за това допълнение на Smash-Up. Толкова за Pretty Smash-Up, приятели. Как мога да обобщя това допълнение? Би му рекал страхотно. Горещо ви го препоръчвам, поредното допълнение на Smash-Up, което горещо препоръчвам. Фракциите, които са вътре, са много нетрадиционни, което, трябва да кажа, подлъга немалко хора и ги отдалечи от това допълнение. Това се може да се дължи и на маркетинговата политика, която AEG избраха за да промотира това допълнение. Не знам защо те го промотираха едва ли не като допълнение, насочено към деца, насочено към начинаещи в хобито, насочено към женската, към дамската аудитория. Както виждаме и кутията Владислав Розово, както ви показах вече, фракциите вътре ги видяхте. Мисля, че този маркетингов подход на AEG беше ненужен и определено облъсна някои хора от това допълнение, които решиха, че вътре фракциите, които са вътре, са по-скоро детски, по-скоро дамски фракции и така нататък. Това е едно страхотно допълнение. Всяка една от четирите фракции е страхотна. Играе се по невероятен начин с своя собствена готина механика, която е нестандартна отново за пореден път. Част от най-любимите ми карти са именно в това допълнение, част от най-любимите ми карти в играта, но за това по-късно в друго допълнително наше видео. Ами това е. Не се подобайте по розовата кутия, не се подобайте по добричките фракции, които ще намерите вътре, феички, котенца и еднорози. Имам много в тази кутия и горещо ви препоръчвам това допълнение. Изключително подходящо за всички, както за начинаещи, така и за хардкор феновете на Smash-Up. Както за добавяне към вашата колекция в Smash-Up, така и за началото на такава именно това допълнение. Аз бях Христо Симеонов, вие бяхте с Bordy Lights, ползвам с Тони игри и всичко свързано с тях. И не забравяйте, нека играем заедно.